Кратката история на фирмата не кореспондира на позицията, в която е в момента. Доста от нещата, които предлагаме, сме ги намерили в чужбина и сме ги вкарали за пръв път в България. Когато дойдат винаги колеги в магазина, Да. първият въпрос е какво ново има. Чакай сега да видя какво много имате. Тая година като цяло мислим да заложим повече на иновативни помпи. Помпяме всякакви тип решения. В процес сме на развиване на софтуер. Здравейте, казвам се Веселин Колев. Занимавам се с поливни системи като цяло. В частност проектиране 15 години. Аз съм един от собствениците на Innovative Engineering и Поливам БГ, сайт, който се занимава с продажба и консултация на клиенти за материали за поливни системи. Помпи, помпени станции и други аксесуари, които са нужни за този бранш. Това е моят съдружник. Приятно ми е, казвам се Христофор Маринов и съм втория съсобственик на тази стремглаво развиваща се компания Innovative Engineering. Радвам се, че имаме възможността да се представим пред вас и да представим на по-широката аудитория част от нещата, които ние можем да правим и правим към момента. Почнахме пред блока. Един гараж. И един гараж. После станаха два гаража. Като всички големи компании. Започнахме от гаража. Това е хубаво. Да. Това означава, че ще се развием много, като Амазон и като така нататък. Като ни отесня гаража, си наехме това местенце. Първият ни офис. Което приличаше на по-скоро на саборитна, но за радост на всички сега изглежда така. Да, имаме планове за доста по-сериозни развития, но това бъдещето ще покаже. А ние как го намерихме това помещение? По адреса. Лешникова гора, 16А. Да. Тук, понеже си минаваме доста често по този маршрут в нашия квартал и гледаме ни съборете, ние викаме, никой не иска да ги ползва. И пък що да не ги ползва? Нещо става, тук явно има някакъв проблем. Ама нас по принцип не ни е страх от проблемите и винаги се завираме там, дето има повече, за да ги решаваме, не за друго. И така съвсем случайно стигнахме до хората, които така или иначе са искали да си отдават помещението под наем, просто никой... Които също са чудили, защо никой не го иска. Защо никой не го иска, но ето, намериха си ги. Та, за втори път, нали, нещо, което като му дойде времето, то си става. После и тук ни отесня. Да, и тук ни отесня от миналата година. Нещата се развиха още по-стремглаво. Вече сме се разделили в и склад, и магазин. И по този начин, нали, си позволяваме вече да гледаме по-високо и по-напред. После хората станаха малко. Да. До миналата година бяхме 3 мускитари. Сега вече сме цяла звадия. Дай Боже, ще се развият нещата напред. Къде тръгнахме ли? От гаражите. Всеки си хвана под мишничка това, което може да прави. Първо, къде на шега, къде на майтап. Нещата почнаха да се случват така доста по-сериозно след първия месец. Ние хубаво направихме фирмата, но тя като няма дейност, като няма нищо. И изведнъж... То беше ранна пролет, може би, по-скоро края на зимата и просто нямаше работа. Но в един момент дойде пролетта, дойде нуждата от поливни системи, от проекти и хората започнаха да се свързват с мен и да ги изискват тези неща от нас. Съответно ние ги предоставяхме и доста бързо натрупахме клиенти, нови, стари и нещата си стартираха доста бързо. Аз като страничен човек, който не съм в бранша... При теб може би е по-интересна историята. Да? Ти може да кажеш повече неща. Мога да кажа много интересни неща, защото за мен беше учудващо как... Нали, това не ми е първият бизнес, в който стартирам. Как бързо се канализират нещата, специално в този случай. Как хората
Нали, поведени от Веско, започнаха нали, нали, проекти след проект да се изпълняват, специфични потребности нали, на хора, които нали, не могат да намерят решенията си някъде другаде. Лека по лека ние започнахме да се отделяме от масата нали, в този бранш, като хора, които можем и искаме да се занимаваме с неща, които другите не искат да се занимават. И можем да намерим нестандартни решения за почти всичко. Да не казвам всичко, защото всичко е много така тежка дума, но опитът ни, специално на Веско, който е повече от 17-18 години. 15-17 години, нещо такова, аз не мога да В бранша, да. И моя, който аз се занимавам, пък с малко по-странични неща съм се занимавал, но когато човек гледа отстрани на нещата, понякога път дава глупави идеи, понякога път дава много рационални идеи. И комбинацията при нас се случи много така положително и успяхме да, да въведем доста интересни неща на пазара. Един път от това, че не ни е страх от новите неща. Второ, че и двамата търсиме винаги някакви иновации, нещо, което някои хората не са виждали, неща, които нали, не са си помислили, че могат да се интегрират по такъв начин. И най-вече вълнени от това удобството на инсталатора, спестяването на времето и не на последно място, естествено, спестяването на ресурси. Средства, пари, време и така нататък. Така че, мисля, че... Да, затова и фирмата се казва Innovato Engineering, защото гледаме да вкарваме иновативни неща в добре познат бранш, просто неща, които ги няма в България. Доста от нещата, които предлагаме, сме ги намерили в чужбина и сме ги вкарали за пръв път в България. В експлоатация първо през нас минава всичко, проверяваме дали работи, как работи, след това го имплементираме от пазара. Задължително се тестват. Задължително. Докато не му се намерят проблемите, не се почват с хубавите неща. Защото не всеки продукт е подходящ най-малкото за нашия пазар, пък ама и за определени ситуации и проекти. Но с дългогодишния опит, както казахме вече на Веско, и разбира се, с помощта на няколко реално действащи на терен колеги, които така имат смелостта да работят с нас. да работят с нас и да пробват всичко ново. Разбира се, без тяхна помощ ние няма как да ги проверим всички материали, дали работят или имат дефекти и така нататък. За което благодарим на тези колеги. Да, те предполагам ще се разпознаят. Абсолютно. Така че не сме сами в тази работа, както всичко друго в живота. И хубавото е, че когато дойдат винаги колеги в магазина, първият въпрос е какво ново има. Чакай сега да видя какво ново имате. Да се дойдат, да почват да обикалят и вместо да си поръчват това, за което са дошли реално, казват, чакай да видя какво ново имате, да видим дали няма да се вземе от него. Да, и другото е. Това е на мен ми любимо. Ако не сте го пробвали, дайте, аз ще го пробвам. Да. Така че в началото беше трудно нали, да убедиш някой дори да опита каквото е. Сега не е много лесно. Има определени хора, които пробват веднага. Има такива, които не... Най-вече за това, че ние имаме изградена, как да се каже, лоялност и доверие. И те много добре знаят, че каквото е дошло от нас, ние си поемаме отговорността, дори да има някакви проблеми с него. Нали, никой не е останал сам да се бори, как се казва, с проектите си, с проблемите си. Така че това е една взаимна връзка. Да. Хубава. В общи линии нашата роля в фирмата, аз съм проектант на поливни системи. По-специализирано, той се занимава с развойна дейност, внос, търсене на нови материали, стоки и така нататък, които общо не го правим заедно. И винаги сме доброто и лошото, че ние. Да, и винаги единия харесва нещо, другия не много и почвам да се излагат
факти и данни защо е хубаво, защо не е хубаво и винаги се намира някакъв компромис. Някои, разбира се, нещата не са достатъчно добре за нас. И Естествено. съответно губят възможността си да бъдат представени в България. Но пък винаги има, дебата го има. Да. Нали, всеки от нас има гледната точка и ако другия наделее, това означава, че продукта минава. Или не. Или не минава. Така че има разумен консенсус, така да се каже. Тези всички продукти ги има на Polyvan.bg. Да. Ако някой се чуди какви са тези продукти, как изглеждат, какво правят, има на доста добри обяснения, чертежи, схеми, данни и така нататък на Polyvan.bg. Дори ги има и с цена. Да, може да си ги купите. Или само да ги разгледате. Но да, порталът го създадохме с една основна цел да събере максимално дълбока информация за всеки един от продуктите и по този начин да стане като енциклопедия на бранша. Дали успяваме да се справяме, вече вие ще кажете. И естествено бихме приели критики, естествено и одобрение. На къде се развива. Тази година ще бъде поредната още по-хубава година и още по-успешна се надяваме. Тая година като цяло мислим да заложим повече на иновативни помпи, помпени всякакъв тип решения, тъй като сме отскоро официален представител на Лео. Помпи за България. Една доста... Специално за професионалната им серия. Да, говорим специално за професионалната серия, тъй като ние използваме помпите точно в тая насока. Една доста добра компания, която предлага нови неща, които на достъпни цени, които до сега, нали, примерно имало ги в някакви марки и модели, но са били или много скъпи и не много хора могат да си ги позволят, но са хубави качествени неща. Та ние открихме тази марка на няколко изложения. Следим ги от 3 години. Да, ходихме на срещи с техни представители. И от които бяха в Китай. Да. Не пропускаме. Почти всяка година сме в Китай, да. За европейските изложения също сме доста добре сме представени. По-скоро гледаме да ходим на всички изложения, на които можем, защото там се раждат истинските контакти с истински фирми, с качествени, там е изложена качествената стока, тя иначе няма как да стигне до там, ако не е хубава. И оттам също, предимно от тези изложения ние си събираме нашата продуктова гама. Тази година мислим да наблегнем на иновативните помпени решения с изцяло с инверторно управление, което е много важно за помпата, за живота на помпата, за начина, по който се използва, за човека, който използва, ако щеш, тъй като стандартните помпи, нали, които се предлагат на българския пазар, те са си едни двигатели, които имат пускане и спиране. Това е нищо друго. Не много неща се управляват в тази помпа, докато инверторното управление има възможност, с инверторното управление имаш възможност да управляваш доста неща в една помпа. Много параметри. Не на последно място, технологията, която е IPM, която за наше щастие не е толкова популярна. Тоест тя е популярна, но не е много достъпна. И еквивалентите в други марки са в пъти над цената, която ние можем да предложим. Германия, Италия, градове, Хановер, Милано има много голямо изложение, в Мюнхен има много голямо изложение, в Италия, къде беше това? Милано, Бреша. Болоня е най-голямото изложение за поливни системи в Европа и се провежда на всеки 2 години. Тази година мисля, че има. Тази година има? Има, да. В общи линии в тези държави се случват нещата. Има едно много голямо изложение за озеленяване, само че то е за озеленяване. Има и поливни системи във Франция, но решихме там да пропуснем тази година, защото беше в
момент, в който нямаш как да стигнем, но на големите изложения, които занимават с помпи, материали, нали, водопроводни инсталации и така нататък, сме 100% там. Да, допълнителна информация за помпите и тяхната технология може да се намери в двата ни сайта innovato.bg и polivam.bg, като основно в polivam.bg слагаме така по-разширена информация, заедно с клипове, брошури, инструкции, видеотуториали как да се настройват помпите, когато нали, за инсталатори, за професионалисти и така нататък, не само за крайни клиенти, но и основно за професионалната част от нашия бранш. Другото, на което ще заложим тази година, както и минали години, са ето тези клапани тук. Това е една компания, която се занимава а само с Основно производство на клапани. електромагнитни клапани за всякакъв вид сфери на индустрията, най-вече хранително-вкусовата, кафе машини, автоматични, всякаква автоматика за вода. От известно време се занимават и с производство на клапани, електромагнитни клапани за нашите цели за поливни системи. Ние сме основен и единствен представител за България на фирма RPA. Италия. Фирмата е италианска. Фирмата е семейна с доста стабилни позиции. Като ключовото в случая основно ние го разбрахме по един много такъв интересен начин. Това, което ги отличава от всички останали производители, е тяхната система на проверка на готовата продукция. От всяка една производствена партида се взимат определени бройки, които трябва да преминат колко хиляди? 80 хиляди. 80 хиляди цикъла на отваряне и затваряне. Като седнахме и сметнахме за какво става на въпрос. Около 300 години трябва да има живот това клапан. Така че не е очудващо, че до момента нямаме развалени клапани, които да са от нормална работа. Което нали, още един път доказва високото качество на този тип продукти. И изключително удобство при тях е холендовите връзки, които не са нещо ново за пазара, но в случая този тип холендови връзки и самите материали, от които са направени, са доста по-качествени и вече са се доказали на пазара. Марката, която произвежда тези холендрови връзки, е също италианска и е много реномирана марка. Тоест този продукт е изцяло италиански, инхаус направен и е с това е много голям цикъл на живота. Една от техните, с което се гордеят с тези клапани, че абсолютно всичко се произвежда при тях в завод в Италия, в който разбира се ние сме били. Роботизиран. В тая сравнително кратка история, която има между двете фирми, те си направиха новия завод, който е вече наистина изцяло роботизиран. Няма участие на хора до такава степен, която нали, всички се представят. И хората си от машините, да. Да, и сме изключително впечатлени и доволни от този продукт. Да. Друго, на което ще наблягаме в тази година, е нещо факт, което ние сме един от много малкото представители в България. Иновативни фитинги за връзка за връзка на тръби и за всякакви връзки, които се използват за целта на изграждане на една поливна система. Това са пуш фитинги на фирма Iriplast. Американска фирма, която си прави производството в Китай. Което обаче не означава, че продуктът е некачествен. Напротив, вече има една такава приказка, не е ли китайско, не е оригинално. Да. Така че фитингите също преминаха така доста сериозен тест и изпитания. Вече повече от 2 години са в експлоатация. Имаме доста системи
като са тествани на високо налягане, сертифицирани са до 10 бара, като изследвали самите тестове са правени и с 16 бара, с 20 бара и така нататък и нагоре. Нямат проблеми като цяло фитингите. Въпросът е, че като всеки нов продукт, ние малко по-предпазливо го налагаме на пазара, но вече с така доста завидна сигурност мога да кажа, че фитингите си заслужават, спестяват време, спестяват средства и най-вече може една инсталация да се направи в рамките на една трета от времето, което се правиш преди. И знаейки проблема с работната ръка на всички колеги, които се занимават с инсталиране на поливни системи, с тези фитинги могат да работят и дори по хора с по-малко опит в този бранш. Тоест нямат нищо, което трябва да знаеш специално как се прави, как се слага и така нататък. Те са изключително лесни за работа. Като забиване на пирон, също нещо. Да. В процес сме на развиване на софтуер, Нашето второ дете. Да, който ще бъде целта на който ще бъде улесняването на всички колеги, които се занимават с такъв вид дейност. Т.е. изключително лесно и бързо ще могат да се предоставят оферта за поливна система, която ще бъде на над 95% точност. Т.е. ще бъде това нещо може да се случва в рамките на един час някъде, половин час. Софтуерът ще предлага разработка на проект, спецификация на частите и съответно оферта, която може да се предостави на клиента. Защото сме забелязали, че това също е проблем на нашите колеги в новото работа, когато са в сезон, те не могат да обърнат внимание на нови клиенти заради вече започнати обекти и хора идват при нас и ни се оплакват, че чакат една оферта, да кажем, месец и половина, което е половината лято и те след това ни им трябва в общи линии поливна система. И решихме този проблем да адресираме. Така. Да, челно. И да го решим. Силно се надяваме да бъде в края на март месец за началото на сезона. То може би ще е почнал вече, но все пак за този сезон се надяваме да стартира. Вероятно ще има разни промени. Той се интегрира, да, в процеса на работа, но своевременно ще бъдат отстранени и възможно най-бързо отново пуснат в експлоатация. Вероятно първата година ще бъде пълна с проба грешка, проби и така доработки. Така че който ме пита и на който съм казал, най-вероятно до година вече на 100% ще стартира този проект. Пълноценно и вече можем да му имаме доверие, така да се каже, да няма грешки. Един интересен случай в нашата история. Тя беше наистина доста фрапантна и беше много натопорчено положението. Първата ни интелигентна помпа с IPM 5, която се води от серията, с постоянни магнити, еквивалента, които имат само Grundfos към момента. Монтираме такава на стадион, който вече е пред тотално изсъхване и помпата физически е монтирана. Няма проблем, тя се стартира. Обаче, понеже ние сме така доста, как да кажа, като пирон в кисело мляко и какво беше, шило в турба, не седиме на едно място и чакай да пипнем да видим тази настройка, тук да видим тая. И така ги видяхме, че променихме един параметър, който се оказва ключов и помпата се оказа така един много скъп, ненужен, нали, такова, част от интериора, не на шахта. Тя си свети, няма проблем, обаче не работи. И тогава от неволя и от вече човек като не знае какво прави, действа екстремно. Задействаме всякакъв вид контакти с производителя, нали, от страна на селс канала
се случват малко бавно нещата и решаваме, че ще се свържем директно с техния съпорт през сайта им. И за наше огромно очудване попадаме на... И късмет. Да, след не повече от 10 минути попадаме на инженер, който е технически грамотен и се занимава с това нещо, което не е очудващо ни за такава компания, но ние попадаме директно на човека, който може да свърши работа. И след, може би... 25 минути помпата помпата вече беше оправена. като нова. С поредица от клипчета, нали, без телефонни разговори, защото там е малко по-трудно. Поредица от клипчета, снимки, писане в чат групи и така нататък. До 25 минути помпата работиш. И като видяхме само колко неща трябваше да се променят, които по принцип не бяха описани, те са вече в малко по-сериозните сервизни менюали, направо повече не искам да пипам такива параметри. Но... И това в общи линии затвърди нашето мнение за Лео като производител, че каквото и да направиш, може да се разчита на тях и може да имаме така една добра съвместна работа с тях. те са се доказали вече доста пъти във времето, на няколко пъти реагират. Да, това са имали екстремно. други случаи, отново си имат същата бърза реакция, която винаги е навременна. Да, което е голяма рядкост за такъв голям производител и в същото време нали, е много адекватна. Почти никога нямаме оставен случай, който да отлежи примерно за 2 или 3 дена напред. Нещата си се решават в рамките на деня. Или най-много заради часовата разлика, най-късно следващия. Innovato Engineering се занимава с проектиране, доставка, в някои случаи изграждане на поливни системи, помпени станции, всякакви аксесуари свързани с тези неща и всякакви решения за автоматизация на вода като цяло в общи линии. Трудно е да се каже, нали, с още колко други неща да занимаваме, но това ни е основна дейност, ежедневна. И сме специализирани. Да, тясно специализирани в тази област. Поливам БГ. Поливам БГ. Не поливам аз, защото технологията полива в инструмент. Така че... Но... Името изкочи в един такъв много интересен момент, седейки в края на сезона, гледайки как всички конкурентни сайтове, нали, в бранша, нали, къде развалят пазара, къде нещо ни има дискусорено, къде, без да обиждаме, естествено, никого, прозряхме, че искаме, не искаме, ще трябва да има и портал, през който, нали, най-малкото да се качи информацията за продуктите, да бъде адекватна и да може да се ползва. Самите продажби, вече клиента ще реши дали да пазарува през него или не. Така се роди Поливен БГ и мисля, че оцелихме доста така закачливо име. Надявам се и хората да го възприемат по този начин. И целта ни през него е да показваме всички нови продукти. Естествено, това е търговски сайт. Ще има и изненади, ще има и промоции. Новите продукти винаги ще бъдат качвани първо там. Впоследствие вече ще бъдат разпространявани по пазарната мрежа. Но това е нашето търговско лице. Оттам хората ще могат да виждат всички иновации, всички нови продукти и се надявам, нали, той да ви хареса. За добро или за лошо, ние сме компания, която не можем да разчитаме на дропшипинг спрямо нас. Тоест, ако искаме да сме на пазара, ние трябва да имаме складова наличност. С гордост мога да кажа, че за тези кратки 4 години успяхме да създадем доста добра организация и доста добра
складова наличност на продуктите спрямо естествено всяка една от категориите. Но в момента разполагаме с достатъчни складови наличности, за да поемем бизнес-то-бизнес сегмента и евентуално нарастващ клиентски сегмент, който бихме приели през канала на Polygon.bg. Всички големи градове имаме партньори, с които работим. Да. Можем да разчитаме на тях. Предстои Откриване на нов магазин във Варна, но не можем да се ангажираме с точна дата. Да, поради в момента се ремонтира строително ремонтните дейности, не знаем кога ще приключат, но да, така ще има нов магазин във Варна. При всички положения в най-скоро, най-кратко бъдеще. Но междувременно във всеки един град по-голям в страната имаме представители, на които може да разчитате и ние може да разчитаме на тях и работим доста добре заедно. Всеки човек може да стане наш партньор. Доставяме с всички видове куриери за цялата страна в рамките на 24 часа. Ако има нужда от обучение, също не среща. Обучение, помощ. И най-вече това, което най-много ги притеснява инсталаторите и интеграторите, когато имат някакъв проблем, какъвто и да бил той, да кажем дори не с продукти закупени от нас, също сме на среща, защото имаме, както казах, Веско има изключително широк опит и дългогодишен. Решавали сме немалко проблеми на колеги, независимо дали те са пазари от нас.